Добрата майка е тази, която става ненужна с течение на времето. Идва време да потиснем естествения майчин импулс на желанието да оставим пиленцето под крилото, защитено от всички грешки, така и опасности. Това е трудна битка, признавам. Когато започна да отслабвам в борбата за контрол над супермайката, която всички имаме вътре, си спомням за главната фраза: добрата майка е тази, която става ненужна. Ако съм свършил работата си на майка правилно, трябва да стана ненужна. И преди някоя майка да ме обвини в липса на любов, обяснявам какво означава това. Да бъдеш ненужен означава да не позволяваш на безусловната любов на майката, която винаги ще съществува, да предизвиква порок и зависимост от децата, сякаш е наркотик, до степен да не са способни да бъдат самодостатъчни, уверени и независими. Те трябва да са готови да начертаят своя курс, да направят своя избор, да преодолеят разочарованията си и да направят собствените си грешки. Всяка фаза от живота, новата загуба е ново постижение. И за двете страни – майка и дете. Любовта е процес на постоянно освобождение и тази връзка никога не спира да се трансформира през целия живот. До деня, в който децата станат възрастни, създадат собствено семейство и започнат цикъла отново. Това, от което се нуждаят, е да са сигурни, че ние ще бъдем с тях. Твърди, в съгласие или несъгласие, в триумф или провал, готови за глезене, силна прегръдка и утеха в трудни моменти. Бащите и майките, в знак на солидарност, отглеждат децата си свободни, а не роби на собствените си страхове. Това е най-голямото предизвикателство и основната мисия. Когато се научим да бъдем ненужни, ние се превръщаме в безопасно пристанище, където те могат да акостират. Но когато обичаш, дай криле за полет, корени да се върне, причина да остане.